Здравейте, уважаеми сънародници! Вчера излязаха в цялата страна над 400 000 българи. Българи единни, за да покажат суверенитет на България и независимостта на българския лев. Битката продължава. Само след няколко дни в сряда пристига еврокомисар от Европейската централна банка, с който ще внесе в Народното събрание декларация конвергентен доклад. Много е важно какво пише в този конвергентен доклад. Манипулации относно дефицита на страната, манипулации относно хранителните продукти в страната, такава каквато трябва да отговаря самия конвергентен доклад, за да влезем в еврозоната. Със сигурност ще бъде манипулиран този конвергентен доклад, но ние трябва да бъдем на щрек. Излизайки вчера на този протест, всеки един от нас показа словото си на съчетание относно как трябва да се сформират българите. Вчера показахме наистина една историческа стабилност, една историческа нова страница, която отворихме в България. Така трябва да бъдем силни, единни, обединени в каузи. Само така ще победим злото. Скъпи българи, призовавам всеки един, който е свободен в сряда от 8:30 пред парламента, пред сградата на парламента, да защитим отново българския лев. Българският ни лев е независим. Няма да го предадем. Няма да предадем и България. Заставаме зад българския лев и го защитаваме така, както България защитава нас стотици хиляди години. Десетки истории са минали, десетки войни. България не се е пречупила. Няма и да се пречупи. Това не е последната битка. Битката тепърва започва, но трябва да бъдем обединени и истински. Трябва да покажем на сегашното ни правителство, че имаме волята, властта и справедливостта да се борим за нещо, което ни принадлежи на нас, българите. И затова, мили хора, наистина ситуацията е наистина критична. Само след на вечерието вече на този конвергентен доклад, ситуацията просто се очертава до такава степен, че България не трябва да губи повече нито стъпка назад. Само напред, нагоре и устояваме. Всеки един вход устояваме. Затова, мили скъпи българи, бъдете смели, обичани и се борете за вас и за своите деца. А вчера това показно, което беше невиждано до сега в историята на България. Толкова много, десетки хиляди протестиращи в името на една кауза, в името на българския лев. Да живее България! И ви очакваме 8:30 в сряда пред парламента. Обединението прави истински народ. Обединението прави сила. Бъдете смели!